Така ли за дипломно такова? Не, така ли за дипломно такова? Да, защо? Да не се копира някакви. Айде, Thank you.
Thank you.
Ами, на две места. В старото жилище и в другото. Това предвид поем вода, като се дава на заема в тази. Thank you.
играеш. Thank you.
имате Ще бъде да се
Ну, мне это как-то выгодно.
здравейте! Да,
Thank you.
Добър ден и добре дошли! Изключително ми е приятно да се видим днес в навечерието на тези хубави светли празници. Истината е, че освен, че искахме да организираме едно професионално събитие, на което да ви демонстрираме най-новите ни постижения през тази година, искахме да ви видим като приятели. С много от вас работим от много години и наистина така ви усещаме като близки приятели и колеги. И заради това го направихме наистина в навечерието на коледните празници. Благодаря ви много, че отделихте от времето си и дойдохте днес, за да бъдем заедно. В папките, които получихте, имате съответно дневен ред, имате формуляр за оценка. Тези от вас, които сте извели на наше събитие, знаят колко държим на обратната връзка, която разбира се е анонимна, за да можем всеки път да подобряваме качеството на предлаганите презентации от нас. Така също сме ви поставили едни формуляри за който желая за членство в Националната асоциация на работещите с хора с увреждания. Това е едно ново име за някой от вас, за някой вече не. Колегата, който е председател на асоциацията, професор Румен Стаматов, ще ви разкаже по-подробно. Но понеже всички ние, които ни познават от много години, идвайки от асоциация Мария Кюри, от фирма Сгура и други такива подобни формирования, за вас може би изведнъж изненада как така виждаме нова организация. Ние всички работещите в тази сфера, в нашия екип, решихме да създадем една нова формация и да я превърнем в едно национално звено. Едно национално звено, което всички ние, а това е обединяващото, работим за интеграцията на хора с увреждания. Било то в областта на заетостта, в областта на обучението, дневната грижа и каквото и да е. Няма да продължавам повече тази посока, защото имаме подробна презентация какво точно възнамеряваме да правим, как го правим и съответно какво начин. И така, след като имат възможността все пак да ви приветствам, добре дошли. За нас за голяма изненада и така приятна, разбира се, днескашното събитие беше добре отразено и се обърна внимание от различни институции. Отново работещите в тази сфера знаем, че нито медиите, нито институциите са много-много фенове на да отразяват тези събития, но днес е изключение. Получихме поздравителен адрес от омбудсмана на България, госпожа Мая Манолова. Получихме поздравителен адрес от президентството и поздравителен адрес от министъра на здравеопазването, доктор Петър Москов. Ще си позволя само него да прочета, за да не прекараме половин час в четенето на поздравителни адреси. И така, уважаеми професор Стаматов, с най-голямо удоволствие ви поздравявам по повод организирането на конференция на тема развитие на човешкия капитал и активно участие на групите в неравностойно положение на пазара на труда. Бих искал да изразя увереността си, че представянето на обучителните и помощни материали и ресурси, подкрепа на хора с увреждания и тяхното образование, обучение и заетост ще бъде успешно и полезно за всички участници в него. Надявам се, че благодарение на събитието ще изкристализират важни изводи и резултати и ще се подобри живота на хората с увреждания, което от своя страна ще спомогне да се открият нови възможности и перспективи за реализация. Вие правите още една стъпка в тази посока, чрез дискусия, обмен на международен професионален опит и примери за добри практики. Ще се намерят важни решения и на важни проблеми и въпроси, възникнали при образователната интеграция на хората с увреждания. Надявам се и занапред да продължавате да работите в посока повишаване на квалификацията на работещите с засегната група, насърчаване прилагането на съществуващите знания, открити и прокреативен начин на разширяване на опита, квалификация, преквалификация и така нататък. Като пожелавам на вас и вашия екип здраве и професионални постижения, оставам с уважение и най-добри чувства доктор Петър Москов, министър на здравеопазването. Днес тук с нас
е и госпожа Веселина Ботева, представител на община Пловдив. Искам да поканя също за приветствие от Кирилски журнали от страна на община. Здравейте, колеги, уважаеми госпожи и господа, приятели, съмишленици. Тук съм се подготвила толкова много реч. Може би ще ви досъда. Обещавам, че няма да го правя. В качеството си на представител на община Пловдив, искам да ви поздравя първо с настъпващите празници. Да ви пожелая на вас и вашите семейства, на вашите близки здраве, мир, благоденствие. Все така упоритост, да имате сили за тази трудна сфера, защото оценявам, че това е една от наистина най-трудните сфери в нашия живот, социалната сфера. И всички знаем, че един от най-важните елементи на социално-економическата политика на Европейския съюз, това е развитието на човешките ресурси. Така смята община Пловдив. И аз благодаря нашите партньори и приятели от асоциацията, че се избрали тази актуална тема точно за хората в неравностойно положение, защото тук знаем, че това е и се явява най-големия проблем между тези групи. Първо, пазара на труда и развитието на човешките ресурси в тази област. Искам лично много така да поднеса извиненията на господин Филков, който трябваше да присъства, но днес сутринта се оказа с вирус и няма на работа, така че неговите пожелания към вас са същите, които отправих и аз. Искам да подчертая само, че община Пловдив така в последните години наистина залага на и се стреми най-вече към партньорство. Вече така от известно време работим с колегите тук, които организират днес тази конференция. И виждаме ползата и това и приоритетите от това с неправителствения гражданския сектор, да имаме диалог и то добър диалог. Така, имах удоволствието с тези всички продукти, които днес те ще ви представят и ще ви запознаят. Имах удоволствието да бъда на представенето, първото им представене в Брюксел. И виждам как хората от всички страни наистина приветстват тези модели. Наистина ви казвам благодаря от името на колегите, които са в тази зала, от името на всички, които са в тази зала, ваши потребители, които ще бъдат, защото наистина това е нещо ново, нещо така. И то не толкова. То вече е необходимост на нашия пазар и на нашата сфера. Това, което си говорихме преди няколко месеца с колегите, беше за този модел, който говорим за плавното обучение, за кариерното развитие и по-конкретно на хората с увреждания. Имаме го в предвид и това нещо ще бъде включено и заложено в областната стратегия за развитие на социалните услуги. Благодарение на Петя, която така много благодаря ти, Петя, много активно и много дейно взе участие. Искам да пожелая ползотворна работа, успех на тази конференция и още веднъж, колеги, благодаря ви от сърце, че наистина можем да се съберем на едно място и да си говорим, да си поставяме проблемите и да търсим решение на тях. Сега ще ме извините, аз просто ще отсъствам за може би час, но ще се върна и докато представя продуктите, които аз съм гледала тяхното представяне. След това ще се върна за следващите модули, които така, с интерес ще изслушам. Благодаря ви. Много благодаря на госпожа Ботева. Наистина, ако имам право на реплика, искам да добавя, че днес ще имаме възможността да покажем наистина няколко нови продукта в областта на подкрепената заетост за хора с увреждания, в областта на специалната педагогика за хора с увреждания, нещо, което госпожа Ботева не сте виждали. И така, и ще представим две нови професии за хора с увреждания. Като казваме две нови професии, ми обича да говорим за Европейския съюз, не само в България. И съответно един продукт, който е предназначен за дневната грижа и за подкрепата на хората в
нервно стоено положение и бъдещите хора, в които имат нужда от домашни грижи и обгрижване. Доста разнообразни са тематиките, ето защо и вие сте поканени от различни институции, независимо съответно в каква сфера точно работите с хора с увреждания. Преди да продължим нататък, ми се иска, аз знам така, че сте големи екипи от различни организации, просто да дам възможност с по една дума да се представите колко къде е, за да се познаваме, за да може и по-късно, когато започне Тейла, да изградим връзки, контакти и съответно, ако можем да си сътрудничим. За тези, които не ме познават, разбира се, започвам от себе като водеща. Аз съм Мария Горанова и съм изпълнителен директор на Националната асоциация на работещите с хора с увреждания. С мен днес тук е и председателя, професор Румен Стаматов. Аз съм най професор в Пловдивския университет и ми чета да бъда председател на новата асоциация, която съм малко ще ви разкажа. Давам след това думата на Петя, която също всички почти познавате. Добър ден на всички. Казвам се Петя Грудева, за младсината от вас, с които не сме се срещали, също част от екипа на Националната асоциация. Благодаря ви, че сте тук. Имали сме възможността да работим заедно назад във времето и съм сигурна, че ще продължим да се сътрудничим. Благодаря ви още веднъж. Много време, защото казахме по екипи. С мен още са тук. Не излизай. С мен тук още са Славейко от нашия екип и Силвана, Андриан и Силвия, които видяхте на регистрацията. Уважаеми колеги, предлагам да представя екипа от Националната театър на Булки България, директор партньор на Мария Кюри. Това са Диан Славов и Ани Ройлева, Елена Матарасова, специални педагоги, Светлана Парбарова по познавате и предателят на нашия ГБ, Жилка Обнянова, Тодор Мели и Катер. И Жилка Обнянова. Активни мерки за реализиране на хората с увреждания,
във всички сфери на нашето общество. Благодаря за поканата.